Здравейте, аз съм Пламена и въпреки, че леко съм под домашен арест, отново ще бъда вашия домакин в света на Animal Rescue София. В този епизод ще ви заведа до ранчото, нашето убежище за коне, магарета и селскостопански животни. В рубриката Спешно отделение ще ви запозная с Рони, едно котре, премазано от автомобил в Пловдив, чийто живот се държеше на косъм. Ще видим и как върви възстановяването на Север и какви нови предизвикателства има в живота й. Няма да забравя да ви покажа и една щастлива история за човек, който намери своя най-добър приятел във фермата. Каналът ми в YouTube е Маниче. Не забравяйте да се абонирате за него, за да видите всичко това и още много. Това е Рони. И като го гледате сега, едва ли предполагате, че е един от най-тежките ни случаи напоследък. Рони е намерен след сблъсък с кола в Пловдив. Счупен на няколко места таз, счупено краче и огромно парче смъкната кожа наложиха пристигането му при нас. Знаехме, че за да оцелее има нужда от най-добрия лекар и веднага го предадохме в ръцете на доктор Владислав Златинов. Вижте сами! Ученичето, нали е Рони? Да. Това е точно около 5 месеца и малко. И има нещастие, очевидно да е претърпяло сигурно пътно-транспортно происшествие, сигурно ударено от кола. Има огромна рана тук под... само на кожата, разбира се, но огромна тук под тази превръзка. Има фрактура на таза, ще направим по-добри снимки и ще може да оценим по-добре нещата. Сега няма да има някаква фрактура на гръбнака, има чувствителност на кръчетата, все ще ги. Доста е слабо, което е ясно, защото недоимъчно се храни на улиците, не е много балансирано. При такива пациенти прогнозата тя доста варира. Всеки един от тези проблеми по-отделно може да се оправи, както кожната рана тя горе все такива размери и доста сложена, но може да се направи пластика да се оправи. Така и по-отделно фрактурата от едната страна няма, съжалявам. Както фрактурата от едната страна, така и от другата може да се оправи, но винаги са вължени проблеми, осложнения, инфекции. Това младо куче не може да бъде много дълго време под опойка, защото не е много приспособено към... Може да се развиват системите в организма, така че трябва да всичко се случи доста бързо, за да не се рискува да има физиологично осложнение. И така поредното бездомно кученство, което борба се води да го спасим и да може да всички тия политравми и сложни проблеми да се оправят. Не е много лесно, но има шанс. Прелята му е кръв, защото бил доста анемично. Няма инфекциозни заболявания, това сега е добре. Целият този процес е свързан с известен дискомфорт и болка и трябва да се обезболи много добре, което е приоритет, да ние може да го парираме, но трябва процесът да е безболезнен. И така, прогнозата не е абсолютно отлична, но все пак, ако има малко смети и ресична, се доста грижи, може да се оправи да е поредно спасено кучето. Добре, ще трябва да го седираме, защото е крайно дискомфортно да направим каквото идея. Един от проблемите при този тип пациенти, които са травмирани навсякъде, задни крака, предни, слагани са букати, взимане на кръв, че в един момент почва да им свършват местата за венозен път, т.е. този букат. Чуем на кой кръг и къде да се постави, толкова е интензивно и комплексно по някакво състоянието. Този букат вече не работи, е проблемен, тук е взимано кръв, травмиране в задния кръг. Тук също е или има букат, или взимана кръв и така. Особено.
на Рони. И има класически находки, като един политравматичен пациент. Първо по-невинното счупване на тибията на пищяла. Въпреки че изглежда раздробено, не е много разместено, така че това не се води благоприятна фрактура, да се оправим. Тази, може би, кучето е прегазено, има много сериозно размачкване и фрактуреци, тук това е фрактура, ама такава силно разместена. Ето костите се препокриват, не могат да се видят точно границите. Така че това е от едната страна, от другата страна направим този сегмент това е ставна фрактура, стабуларна. И това вече е сериозно разместване и представата е с сравнително критична прогноза, доколко това напълно може да се възстанови, зависи от много фактори, не е само операцията. Така че добрата новина е, че няма фрактура по гръбнака, което обикновено е тежък проблем, причиняваш парализа, пареза. Така че поне в това отношение има късмет кучето. Помните Север от предишния епизод. Доктор Златинов оперира двата й крака, а сега е време да се погрижим за възстановяването й. Сега ще направим хидротерапия, водна пътека. Първоначално днеска първо посещение, 5 минутки и вече постепенно ще увеличаваме натоварването и чистотата. Сега започваме 2 пъти или 3 пъти в седмицата и след това вече може да стане по-начесто. Значи за хидротерапията тя е доста по-щадяща, стави мускулатура като цяло за животното и в същото време оказва доста по-добър ефект, ако примерно са просто обикновени разходки. Реално тук това е пътека, но във водата е доста по-добре, отколкото в сухата пътека, както и тук е по-малко натоварването и по-голям контрола за нас, лекарите. При да пуснем, например, на хидротерапия в басейн, обикновеното плуване, което е. Винаги се започва с кратък сеанс, около 5 минути. Е на най-бавната скорост на пътеката и след това вече във времето, когато станат повече процедурите, се увеличава скоростта и времето и по този начин натоварването и тренировките се надграждат. Трябва да има постоянство. В началото го правим 2-3 пъти в седмицата, след това по-честичко, за да има ефект. Ако се прави веднъж в седмицата, няма да забелязваме подобрението при пациента. И изобщо усилията ни да спасим някое куче биха били безсмислени, ако ги нямаше осиновителите. Защото нищо не е по-хубаво от това да видим как някое бездомниче се превръща в част от семейство. Здравейте, аз съм Теди, а това е куче Арина. Тя е бивше фермерче. Осинових я от приют фермата преди малко повече от година. Видях я тя като бебе. Първата снимка, на която я видях, тя нямаше и ден. И не мога да кажа, че тогава съм знала, че това е точно моето куче, но сега често се шегувам, тъй като те бяха 6. Тя беше единствената обърната с муцунка към обектива и аз съм сигурна, че била там и била обърната, за да я видя. 2 месеца по-късно видях една публикация във Фейсбук, в която те търсеха вече стопани на 6-те кученца на мама Ира.
И това беше момента, в който аз се реших. Всъщност историята е, че тя се е родила там. Нейната майка е попаднала бременна в приюта и за щастие всичките й кученца са намерили своите стопани. Винаги съм искала да осиновя. Няма да крия, имаше и момент на суета, в който си мислех за различни породи, за техния характер, за тяхната визия, но в крайна сметка аз знам, че кучето ми ще ме обича без значение как изглеждам, колко съм висока или дори какво образование имам. Съответно, няма да бъде честно аз да го избера, защото е дългокосместо или защото е бяло, голямо или малко. При втората среща в приюта най-голямото вълнение беше точно запознанството с нея на стъклото, с всичките 6 кученца. Тя беше много ефирна, много нежна, с едни крачета като солетки, както винаги казвам. Тя беше единствената, която беше спокойна, не подскачаше, не джавкаше, просто ме гледаше в очите. Тя вече ме беше избрала. Минах през некратка процедура по осиновяване, но смятам, че това е изключително адекватно. Това да посетиш приюта 3 пъти не е сравнимо изобщо с ангажимента, който имаш, за да си стопани на куче, но определено си заслужава и ако аз съм убедена, че тъй като бях абсолютно готова да стана кучешки родител, тя дойде перфектна за мен. Навиците и начинът, по който се сработихме, тя е изключително чувствително животно, много емоционална, много социална, ходи навсякъде с мен, така че много добре се разбираме. Кучетата и котките са непрекъснато около нас и знаем много неща за тях. Ето защо реших днес да ви представя в нашата нова рубрика "Знаете ли, че" някои неща за конете. А знаете ли, че за разлика от хората и кучетата, конете не могат да дишат през устата? Да, те са така устроени, че дишат само и единствено през носа. Много хора смятат, че конете спят само прави и изпадат в паника, ако видят легнал кон. Всъщност е така. Конете могат да спят прави, когато се чувстват застрашени и считат, че може да им се наложи да избягат. Когато се чувстват защитени обаче и в безопасност, конете често си лягат, за да поспят. Знаете ли, че конете са изключително социални животни и за тях е жизнено важно да общуват с други коне? До толкова, че в държави като Швейцария, например, е забранено да отглеждаш само един кон. Средната продължителност на живота на конете е 25-30 години, а най-старият кон, старият Били, е доживял до 62 години. Знаете ли, че бременността при конете трае 340 дни? Това е почти цяла година. Добре, че не съм кон. След тези интересни факти със сигурност сте се досетили какво следва. Добре дошли в ранчото, нашето убежище за коне, магарета и селскостопански животни. В момента ранчото е дом на 24 коня, 2 магарета, няколко козички, имаме дори овен, биво и крава. Всяко едно от тези животни е спасено от сигурна смърт, а при нас получи шанс за живот на спокойствие в естествена за него среда. Това е Амая. След като е конфискувана от собственика си заради нехуманно отношение, малката Амая остава под карантина заедно с още една конфискувана кобила. По време на престоя си двете се сближават много и когато в последствие дойдоха при нас, продължиха да живеят заедно. Няколко месеца по-късно стана ясно, че Малика е била бременна. Семейството им се сдоби с още един член на 27 април, когато се роди бебе Амира. Следващата група, която ще ви представим, са трите ни стари момчета – Агресор, Орест и Амиго.
Тримата дойдоха при нас от различни места, но бързо направиха сплотена приятелска група и тъй като бяха винаги заедно, в крайна сметка ги отделихме от младоците, които само им се пречкаха. Орест и Агресор са пенсионирани ездитни коне, а Миго пък дълги години е мъкнал товари с дърва. До денят, в който се разболява и разкуцва и става излишен. Приехме го в ужасно състояние и макар лека по лека да се възстановява, тежкият му живот досега е оставил сериозни следи върху тялото му. Щастливи сме, че в последните си дни Амиго намери не само спокойствие и грижи, но и верни приятели тук. А тук виждаме Миш-Миш, Чар, Дарса и Джипси. Те са другата ни група стари коне. Миш-Миш и Чар дойдоха заедно и до днес са неразделни. За едноокия Чар приятелството на Миш-Миш е безценно. Това е Одеса. Тя е конфискувана, след като с каручката си става съучастник в кражба. При пристигането си Одеса носеше следите от огромен тормоз, а тялото й беше покрито с множество рани. Ето защо се радваме, че са хванали каручката й, натоварена с чужди вещи. Вместо побои и страдания, тя получи щастие. Толкова много истории, а толкова малко време. Обещавам, че следващия път ще ви запозная и с останалите обитатели от ранчото. Animal Rescue София е неправителствена организация. Нямаме финансиране от държавата или от общината. Работим единствено благодарение на дарения от хора като вас. Естествено, средствата никога не стигат и затова непрекъснато мислим нови начини как да си помогнем. Понякога пък други хора, загрижени за животните, правят това вместо нас. Като например Advent Crowd и Квартал Food Park, които ни поканиха в третото издание на Summer Pop-Up Shop. Тук срещнахме нови и стари приятели, които подкрепиха бездомните животни, избирайки си по нещо от нашия благотворителен базар. За съжаление, проливните дъждове прекратиха ентусиазма ни набързо и втория ден от събитието беше отложен за 16 юли. Ще ви очакваме там! А тъй като в момента тече и втората ни съвместна кампания с Domino's Pizza България, искаме да ви напомним, че 2 лева от всяка поръчана пица Медитеранио са дарение за животните в беда. Благодарение на участието ви в първото издание, най-сетне успяхме да направим така нужното разширение на нашата клиника за бездомни животни. Не всички събития, които организираме, са свързани с хапване и пазаруване обаче. Целта на някои от тях е да продължим да се учим, да помогнем и на колегите си от други организации в България да се научат. Наскоро във фермата се проведе 4-дневен семинар за поведение на кучето, организиран от нас, Animal Rescue София и Dog Trust Великобритания. В продължение на 4 дни ни гостуваха опитните бихейвиористи Фил Хамънд и Клара Хюсън, които ни помогнаха да научим повече за поведението и обучението на кучетата, както и безценни съвети за това как да разнообразим ежедневието им в приютите. Кучетата от фермата с радост се включиха в практическите упражнения, а нашата Ева беше безценен помощник на Клара и Фил.
moment, Phil's not actually feeding Dodo because he's not on the mat. So what's happening right now is negative reinforcement because we are taking something away. Negative punishment is where we are taking something away to prevent a behaviour from happening in the future. So Phil's withholding the food to prevent him from just standing and promote him standing on the mat. You can see here, these three we would try and avoid using when possible. They all have a consequence for the dog which is not positive. So the only thing that gives the dog pleasure really is positive reinforcement. If we're using positive punishment, we are training using fear. So we're teaching that dog not to do things through fear of the outcome of doing that behaviour. So this we shouldn't be doing ever at all. Negative reinforcement is the feeling of relief. So it is something that is not nice happening that then stops when they do the behaviour that they're supposed to be doing. Остана да видим само и най-важното куче днес – кучето на месеца – Аксел. Аксел е на около 1 годинка. Изключително енергичен и красив, напълно здрав. При нас пристигна заради ухапни рани, които отдавна вече са излекувани. Аксел е изпълнителен и умен, а времето, което Ева прекарва с него, е за да получи основни умения за общуване с хората. Това ще направи и превръщането му в домашен любимец доста по-лесно за осиновителите. Аксел е много активно куче и ще се чувства най-добре в дома на активни хора. Ако смятате, че вие сте хората на Аксел, пишете ни. Минутите, в които ви споделям за нас, Animal Rescue София, са към своя край. Ако искате да научите още неща за нас, може да следите за още новини в профилите ни в Facebook и Instagram. А ако не сте се абонирали, направете го в YouTube. А ако харесвате работата ни и искате да бъдете част от чудесата, които случваме всеки ден, може да направите дарение по PayPal, банка или ePay. Ако сте абонат на A1, Viva.com или Yettel, можете и да дарите 1 лев чрез SMS на номер 17777 с текст DMS Dog с дарение за кучетата и котките във фермата или DMS Коне с дарение за конете и останалите ни животни в ранчото. Благодаря ви и не забравяйте, само заедно помагаме!